И здравейте хора, аз съм Minecraft Прото и сега ще снимаме на Skyward в GhostMC и нека да започваме. 10. И сега да започваме. Първо че да вземем тъпите неща. И пак ще спорти първо малко. И взехме май всички айтеми, които можех да взема. Тук не. Тук няма нищо, значи сме взели всички айтеми. Тук далеко му пада яко батерията. Дидо! И сега да започваме с пътя. Ама няма. Сега ще се опитам да го убия отгоре, а той да не ме бъде. Тук чухте един галин смях. Здравейте хора, аз съм Бъг Омега Гейминг и аз съм при дупката да само че в момента е часа 1:30 и ние снимаме клип само и само за вас. Да. И така умря дупката ДГ. И нека да продължим към следващата игра. И ето ни във втората игра. Да върнем за Insane частта. И сега да видим какво ще стане. Слаб. Що го за? Виждаме така. Малко лагна. Поне имаме Кирка. Слушай армора. Започвай да то. Може да се направиш между другото един диамантен меч. Ама... Намери 3 айрона само. Това че диамантен меч. Видиш ли? Ами всъщност не, ама вземи кола. Коуч. Може би другите. Да ходи. Може би в другите острови да има. Не на средата.
И се правим път на ето остров. Да не стигнем поне винаги. Да бутнаха ма. И така показахме, че дупката БГ е голям нуб. И ще се върнем в следващата игра, която ще е последна. Ето да и в последната игра за клипа. Ами той е голям нуб, затова загуби всичко. Между другото, хора, това е нашия нов канал. Ако още няма незнаещи. Или има незнаещи. Да. Това не е нашия нов канал. Ние сме 4. Само че другите двама нямат време да снимат. Затова. Всеки петък и събота ще има нов клип. Или когато си иска. Кога на някой му се докачва, просто ще качва. Да. Но да, когато можем, само че задължително събота и петък по 2 клипа. Задължително. Да. Малко лагна. Ти не можа да го чупиш. Сега да цепим дърва. Да цепим ние дърва. Само да видя. Сега ще цепат и те. Давай на кръг път. Нямам достатъчно дърва. Имаш. 56 стигна. По-бързо. Единия падна. Ако намериш тук айрон. Внимателно си. Виж дали е пропуснал нещо. Често бе. И между другото такова. Енчантнат дървен меч е по-силен от каменния. Само да ти кажа. Ела тук. Това е жидоклик. Да не си мислите, че е хак. Това е да си нуб. И това ще е за клипа. Дупката БГ умря, дупката БГ. Малко е бъгнато. И това беше от клипа. Чао. Чао.